Полека, давай сега газ. Айде, върти волана насам. Към мене. Върти. Дай. Така, върти. Давай. Върти. Искам дрифт. Дрифт няма. Върти сега, върти. Дрифт как се прави? С тази кола не става дрифт. Дай наляво, завивай наляво. Върти. Върти. Виж камъка ще ми. Така, върти. Така. Нататък. Още. Нататък. Така. Дай. Супер. Вари. Завивай нататък. Така, виж къде е пътя. Как е? Дай усмивка. Така. Напред гледай сега. Не дай много газ. Така, спокойно. Научих се аз. Така. Натисни пак съединителя сега. Натисни, до дъно. Така. Дай, натисни. Готово, остави. Не, искам още.